Грешки номер 1 и номер 2. Кога и с какво пиеш витамините си? Продължаваме с разкриването на грешките, които саботират ефекта от добавките. Тези първите две са толкова елементарни, че чак ме беше яд на себе си, като разбрах, че ги допускам. Грешка номер 1. Да пиеш масно разтворими витамини на гладно. Аз често пиех сутрешната си доза витамини с чаша вода веднага след ставане. Голяма грешка. Витамините А, Д, Е и К, както и коензим Q10, са масно разтворими. Това означава, че за да може тялото да ги усвои, те трябва да се приемат с храна, която съдържа мазнини. Без мазнина, те просто преминават през теб. Моето решение. Вече приемам тези витамини по време на или веднага след закуска, която винаги включва полезни мазнини, няколко ядки, резен авокадо, лъжица зехтин в салатата или дори яйца. Проста промяна, огромен ефект върху усвояването. Грешка номер 2. Да пиеш всичко наведнъж, без да мислиш. Много минерали и Б витамини могат да раздразнят стомаха, ако се приемат на гладно. Аз лично съм усещал тежест и дискомфорт след прием на цинк или желязо сутрин. Освен това, големите дози Б витамини могат да имат прекалено енергизиращ ефект, ако се вземат късно вечер, и да нарушат съня. Моето решение. Винаги приемам минералните комплекси и Б витамините с храна, обикновено на обяд. Това предпазва стомаха ми и осигурява плавно освобождаване на енергия през деня. Магнезия, който има успокояващ ефект, съм го оставил за вечерта. Само с тези две корекции в тайминга и комбинацията с храна, усвояемостта на добавките ми се покачи драстично. А вие как приемате вашите добавки? С храна или на гладно? Споделете в коментарите.